Това е което ще се случи през следващите дни. С мълчаливото съгласие на както всички, особено нашите политици обичат да казват, цивилизования свят. Кой е цивилизования свят? Съединените щати, които пуснаха атомни бомби над Хирошима и Нагасаки, те ли са цивилизования свят? Франция с кланетата в Африка, те ли са цивилизования свят? Нацизма тръгна от европейска държава, от Европа. Това ли е цивилизования свят? Европа ли е цивилизования свят? И този целият цивилизован свят с всичките срамни петна в историята си мълчи, и не само, че мълчи, което е още по-страшно. Сочи пръста към палестинците, тези жени и деца, които умират всеки ден, и по никакъв начин просто се затваря очите. Тази война, това е най-лошия сценарий, прерасне във война между Израел и Иран. Bloomberg беше направил изчисление колко ще бъдат загубите за световната икономика. $1 трилион. За да бъда точна, цитирам отново данните. $1 трилион, които нашият демократичен свят ще загуби. Като причината за това е, че 1/5 от дневните доставки на петрол за света минават през Ормузския проток. Ако Иран блокира този проток, цената на барела, на един барел петрол може да стигне до $150. Тази цена ще повлече със себе си абсолютно всичко. Тогава всички ще разберат какво означава война, как тя засяга всички нас и много бързо ще започнат ще седнат на масата на преговорите и ще започне да се говори вече за мир, а не както в момента терор, санкции, демокрация. Това са любимите думички, които чуваме, с които се оправдават геополитическите стратегии на едните и съответно на другите.